Здравейте, готини пичове! В този слънчев ден аз съм навънка и ще отварям тези Perfect Order бустърчета. И трябва да открием този мялт, защото скоро излизат още Perfect Order покемон сетове. И няма да имаме пари за тях. Така. Покепад, добре. Тук сега е ревърс холо. Ха! Не. Работата. О, я виж, от Старми. Така. Значи ще има Старми вътре. Той много лесно го отвори и бъде и в. Гледаш ли? Много важно е да гледаш. Защото сега отварям нещо яко. Е сега. Нищо яко не отворя. Хареси за още.